Вече е почти обяд, а на парка предстои много сериозен строеж на шатри, на пейки, на маси. И понеже много хора си мислят, че това е много лесно да сложиш няколко маси, да опънеш две скари и после продаваш някакви неща. Не е така. За да се направи един такъв фестивал, трябва да има много отдадени хора и много доброволци. Доброволците в момента не са кой знае колко много, но са някъде около 7-8 човека, които подреждат абсолютно всичко. Ето тук тази каручка, само да покажа, тук в тази каручка ще има грозде, което грозде млади момичета с крака ще мачкат. Това е една традиция, обичай, който е доста отпреди. И много от по-младите хора най-вероятно наистина не знаят. Сега ще ви покажа и тук строежа. Ето и тук масичките за хората, ето шатрите вече са сложени. Това са Раличка и Валко. Те се занимават с организацията на този фестивал. Много отдадени, много наистина добри. Ето тук доброволците вече са седнали да починат, защото е много топло. Ето тук после се продължава. Ето ги момчетата. Момчета, здравейте! Дойде време за обяд. Да. После какво предстои още да се направи? Обяване на шатри, опъване на пейки, маси. Браво! Добре, хапнете тогава сега, за да имате сили. Тебе искам специално да те попитам няколко неща. Кажи. Представи се сега, откъде си ти? Аз съм Адриан Георгиев от София. Дойдох тук за един месец доброволец на 27 юли. И до сега... На сила ли те довлече Не, някой тук? не, Вързаха ли те, докараха ли те? Самичък само единствено ми предложиха, казаха ми, че може, аз не знаех, че може, казаха ми, идваш тук, работиш, храната и подслона са ти Всичко ти безплатни, осигуряват. всичко ми осигуряват и само Доволен трябва да ли си? работиш. Да, много съм доволен, нямам търпение да се върна пак. И Свършва доброволството. Свършва, така ли? да. Даже от сега ми е мъчно още, че Душичка. трябва да изчакам Добре, известно не е ли време. много работа? Много хора се плащат от работа. Не, изобщо не. Първите 2 дни малко ми беше по-трудно и после от 6 часа ставаме, почваме тук работа по озеленяването, прибирам се и после от 4 часа на книгите на пазарчето. Имаш вече Така много че, приятели тук. Да, Виждам, много всички те приятели, познават. много готина емоция. Там също на пазарчето имам много приятели, така че нямам търпение да се върна пак и да... Ами, Адриан, пожелавам ти успех, надявам се, че скоро ще се върнеш. Срещнах една невероятна жена тук. Така ли? И дано Това е много дано хубаво, да се любов. получат неща. Тук има така че любов, ще следим отблизко този случай. Добре, Всичко добре. става тук. Добре, сядайте да хапвате, ето още един доброволец, сядай на масата да хапваш. Ти какво ще кажеш? Казвам се Цветомир Янев, с удоволствие идвам да доброволствам. От 2 години идвам. Срещам... Някой накара ли те на сила? Не, доброволно идвам. Ти сам си го реши и дойде. Сам идвам. Браво. Срещнах готини хора, приятна атмосфера, свеж въздух. Доволен. Да, доволен съм. Всичко е на топ ниво. Имаш страхотна панелка, между другото, Благодаря. много е хубава. Добре, пожелавам ти приятен обяд и на тебе. Ето момчетата вече хапват. Тук продължаваме напред. Това е, тук ще бъде павилиона на ресторант Добро. Ето го и Люсо вече тук от сутринта са рано сглобяват. Ето го и Толю. Толю, здрасти! Всичко е любов! Толю, колата му се щупи, обаче беше сдухан сутринта горкия, ама вече всичко е наред. Ето ги тук скарите. Пак казвам, за тези хора, които си мислят, че просто вадиш една скара или опъваш една маса и правиш разни неща, искам да видите. Това е толкова сложно нещо да се направи, че наистина хората, които нямат представено това, да не говорят глупости. Това е скъпо, онова е скъпо, всичко се прави на място. В крайна сметка на поляната правим ресторанти. Сега сме на фестивала на храните. Ще има много хубави храни. Ето го и Валко, не се спира от сутринта. Валко, как вървят нещата по организацията? Много добре се движи. Доволен ли си от доброволците? Много. Добре, оставаме да си вършиш работа, аз приключвам до тук. Очакваме ви с нетърпение, както казах, за вас правим чудеса. Никак не е лесно, но пък ние сме щастливи да го направим. Първо ние да се съберем всички приятели заедно, дружно, да направим един прекрасен ден за всички вас, които ще дойдете в исторически парк. До нови срещи!